Опыт еще вас сопосещали страницы на Facebook этой страницы? Колко души? Високо ръцете, че прави видеозапис. Така, високо ръцете. Една, две и пет и половина. Добре. Така, от колко души? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 човека. От 17, 2 и половина. Кажи, Петро, ти какво видява страницата? Еми как, то нашия мач отгоре, където вие пишете там, че ви различи по футбол. Добре, значи се е видяло. Ти какво видя? Видяхме, как да правим примерен анализ на матч. Добре. А ти какво видя? Ами там, където за Movement Academy, къде правих анализ на... За Movement Academy, за движенията. Така, за информация на всички останали, които имате претенции да играете елитна група, а нямате нужните знания и умения, ви казвам, аз не пиша в страницата, защото съм писател, който има нужда да се изповяда пред публика. Разбрахте ли? Аз пиша в страницата за деца, които искат да стават футболисти. Вие сте елитна юношеска група 2008 и щом играете елитен детски юношески футбол, вие, независимо, че ви липсва таланта да ви поканят в някоя елитна академия, трябва да демонстрирате желание, хъс и воля за игра, плюс любознателност и по някакъв начин да компенсираме липса на изходно предимство. Сложно ли е това, което ви казвам? Не. Така, не е сложно. Вие може би за това не четете, защото си ги знаете тези работи. Нали така? Тая седмица съм обърнал внимание на вас. Нали? Ей, този младеж се казва Иво от Канзас. И аз много го уважавам, защото това е един човек, който е с много голям житейски опит, с много мъдрост. И пише един от най-хубавите разкази, които се четат на целия свят. И тук той говори, нали, за какво трябва да правим, за да оцеляваме. И някъде там той казва нещо, което според мен е важно вие и вашите родители да го изгледате и да го чуете. Обесценява победата, това обесценява усилието, това обесценява професионализмът и... Това всъщност награди на всички, които участват. Това обезценява победата, това обезценява усилието, това обезценява професионализмът. И това е такава култура на поведение, която е разрушителна за развитието на хората. Те не обичат, когато един родител казва на детето си: ти си най-специалният, ти си уникален. Не бе разрешава и на никой да ти каже, че не си велик, че не си страхотен, защото ти си специален. You're special. И това е страхотен демотиватор за развитието на всеки човек. И за съжаление има тази култура на поведение и в щатите, забелязваме и тук. Може би това е причината да нямаме футбол. Ти си прав, това е проблем, срещу който трябва да се пазим. И честно казвам, всичко зависи от родителите. Нали, родителите трябва да го разберат това. Те трябва да разберат, че не трябва да купуват скъпи коли на децата си, че трябва да им купат скъпа на кола, те да се научат да я поправят или смеят на слото. Нали, дори да имат необходимите средства, че не трябва да дават на готово всичко на децата си, че е много, много, много по-ценно. Вместо да им дават риба, им дадат въдица. Въпросът е, че обществото ни като цяло, дори не говоря само за децата, които са. Нали се раждат сега, съвременни семейства, но защото като цяло сякаш в някаква степен бяга от предизвикателството. А не ли всъщност предизвикателството и болката, както ни споделиха, всъщност начина да се кали характера и да израстваме като хора и да видим какъв потенциал реално се крие в нас? Да, абсолютно съм съгласен, да. И много, много удобен стана живот. Предполагам, че си чели предишния ми разказ на Иво от Канзас, кой го е чел. Публикувал съм го два пъти. Градчев прерът се казва разказа, давам индикация. Кой го е чел? Никой не го е чел. А Градчев прерът е разказ, където, както казвам, превъртам, нали? Градчев прерът е разказ, който трябва да, нали, тук най-пред го давам като интервю, нали, защото в този подкаст говоря. Един разказ на Иво от Канзас, в който се казва така: за да стане дори един играч, е необходим един цял град. Не е достатъчно детето да е талантливо, не е достатъчно треньора да е добър,
Не е достатъчно родителите да са на точното си място. Нужно е средата, в която живеят тези деца, да се развият. Разказ за уникален, съветвам всеки един да го прочете. Става въпрос за едно. И тъй като знам, че никой няма да го потърси разказа и никой няма да го намери, аз на следващия ден го намирам разказа, на следващия ден го намирам разказа и го публикувам вътре в страницата на чуждо обучение. Ето го да се огледа едно от дете, е необходимо и целият разказ аз съм го направил като текст.